Ще дам един пример. Когато преди 12 години, мисля, че беше 2012, два пъти съм ходила в Газа, 2 филма съм снимала и то съм ги снимала в телевизии, които бяха национален ефир. Бяха излъчени тези филми. Те не предизвикаха никакъв интерес. Аз показах абсолютно същото, което се случва и в момента. Това, което в момента всички се шокират, то се случваше и тогава. В двата си филма го излъчих, показах как палестинските деца, трупове на палестински деца, как бяха изгорели от фосфорния дъжд, както се наричат боеприпасите с бял фосфор. Никаква реакция, никакъв интерес. И аз тогава, въпреки че за мен лично това беше, може би, един от най-шокиращите моменти в живота ми. И като журналист, и въобще като човек. И аз тотално промених представите си за всичко. След и по време на отразяването на тези войни, последствие на Сирия, не можех да разбера защо хората не се вълнуват в България, защо не се интересуват, защо това не е важно. Защо става важно само когато когато Хамас нападне Израел, тогава целият свят говори, а когато Израел напада Палестина, никой не се интересува и не е важно. И това е един риторичен въпрос. Защо никой не знае, че от 2008 до 2020 година по данни на ООН са убити 5590 палестинци. За сравнение ще кажа, че броят на загиналите израелци за този период е към 200 израелци. На фона на 5590 палестинци. Тези данни говорят сами по себе си. Иначе също често срещам в коментарите в социалните мрежи този въпрос. Хамас не си ли даваха сметка, че палестинците ще бъдат тотално унищожени след това, което направиха? В тези моменти аз правя връзка, без да искам да ги сравнявам, защото по време на априлското въстание ние не сме взимали цивилни за пленници, но ние защо сме направили априлското въстание, при положение, че не сме имали нито оръжие, абсолютно нищо, изправили сме се от нищото срещу огромна империя, Османската империя, добре въоръжена, като сме знали какво клане ни очаква, както и се случи. Но именно благодарение на априлското въстание Европа разбра за казуса България.